14 квадрата, но тъй като тавана е с 3 метра височина, няма усещане за тясно пространство, а се усеща. Тъй като библиотеката в антрето не е никак достатъчна за количеството на книгите в този дом, тук отново сложихме библиотека. За сега все още е недовършена и не е затрупана с книги. Тези нощни шкафчета са ми любими, имат изключително интересен дизайн, форма, както и прекрасни декоративни дръжки. И сега да ви покажа любимият ми скрин. Той също има много специални дръжки, нарочно са различни. Когато поставите различни дръжки на дадена мебел, тя добива по-дизайнерски облик, а дръжките всъщност са изключително важни за вида на мебелите. И любимата ми част от деня е когато намеря време да се опъна на това легло, за да запиша някои важни акценти в чертера си. Когато имам възможност, всъщност доста често, намирам време да правя медитация и използвам тази маска. Съседство до гостната спалня е банята. Тя е единствената баня на този етаж и се оказва най-използваното помещение. Отново съм наблегнала на декорацията, на цветята. Този шкаф е правен по поръчка. Има много красиви дръжки и детайли отново. И е много функционален. В това помещение, макар да е баня, умишлено реших да сложа тапет, тъй като тази стена няма опция да се мокри, а и тапетите вече са водоустойчиви